Мъжът, който беше задържан, е придружавал съпругата си, която била с болки в окото. Той настоявал тя да бъде прегледана веднага и е блъскал по стъклените врати. В момента, в който дежурната лекарка се приближила, мъжът успял да счупи вратата. Агресията му била предизвикана от факта, че не са му отворили веднага. Няма как един лекар, който в момента работи с тежък пациент, да остави него и да погледне отвън какво се случва. Вратата се отваря на спешно отделение единствено и само веднага тогава, когато колегите от бърза помощ, от СМП, водят пациент тежък с линейка. За щастие, жената не е пострадала, но буйстващият мъж станал пациент на спешното с множество наранявани от счупеното стъкло. Съпругата му е прегледана и насочена за лечение в очна клиника във Варна. Агресията обаче не се ограничава само в спешно отделение. Това се случва и по другите отделения. И през деня, и вечерта, обидите, агресивното поведение към колегите е непрекъснато, то е ежедневие. Имам чувството, че във времето по някакъв начин самите екипи, които работят, сякаш свикнаха с този проблем. Доктор Ботев, който до неотдавна беше завеждащ на спешния сектор, също е бил жертва на подобно поведение нееднократно. Като последният случай на побой над него накара анестезиологът да се върне в реанимацията. Въпреки това, той е убеден, че рестриктивните мерки срещу агресорите няма да им въздействат. Според него е необходима промяна в нагласите на цялото общество, защото Добричката болница не е изолиран случай. Промоционални предложения за целия дом от мебелна фабрика Нов дом Ямбол. Изберете българското. Комбинация от високо качество и достъпни цени. Доставка веднага. Защото вашето удобство е нашият успех. Заповядайте във фирмения магазин в град Добрич, булевард Добруджа 24. Мебелна фабрика Нов дом Ямбол.